И здравейте хора, в нещо видео ще играем CSGO. Ето и с кой ще играем. И добре хора, започваме. Ето го моят приятел. Играем Wingman. Вие може да го чуете, моят приятел. И вие мое. Така. Отивам на латър. Един дет. Найс. Не, нищо. Аре, сега ги бием. А между другото, аз се казвам в истинския живот Александър. Помня си Desert Eagle. Мене много ми е смешно. О, брат, те спамят и килят. Найс. Той толкова има? Не видях. Абе, знам, че не трябва да си купува оръжие, като имаш маса, как да го пропусна аката. Между другото са, може би на следващото видео ще имам скинова. Аз си взех Пепе Бизон. Един горе с АВП. Аз без да искам говорих в играта. Сега. Ще спрям да падна. И аз така веднъж споко. Не е с АВП. Арбе! Стъпя снайпера. Не, нищо. Ще кемпам бомба. Не. Не, нищо. Поне плантнах, взехме повече пари. Аз ще бъда еко. Една броня ще взема. Имаш доста пари, нали? Искам малко килча на фарма на новия скин. Че имам много малко. Добре, ще взема да смолкна. О, бях ти се качил на главата. Видях. Тук смол... Не, много зле го... Добре, нищо. Аз стигам на латър. Така ще ги изчакам. Не бе! На едно е единя. Оранж е на едно. Оранж. Назиста е на едно. 9 кила, найс. Като се махнеш... И вчера си го взе. Не. И не съм стъкал много, защото той е като за първи рунд, но да. Сега стягаме, купувам си не АВП от тази страна, не е това. И да се си купувам. Мали този скин колко скъп беше с тези стикерчета. Сигурно сега ме кемпи с снайпер. Подобно, съвсемка. Можеш. Чакай малко цветовете на видеото. О! Мале! Yes. Бомба. Мисля, че така цветовете са по-добре. Не, няма да успея. Не, нищо. Добре, така добре. Искаш ли Негев и двамата да спамим? Не. Аз вече Вече съм си купил.
Ясно. Това скинче беше доста ефтино. Май пак доста... Не, този път е добре. Мале колко съм бавен. Не направи. Може би кемпът горе с снайпер. Не един при мене. Добре, как той ме уби по-бързо, като го хитва. Найс. Почти. Не, бро. Сега като ставим контртерористи и трябва да плантват, ние ще ги бием. Дано. Това с какво си взема? Аз със имам пит, че съм горе-долу добър от близко. Аз Пепе Бизон. Пепе Бидон или Пепе Бизон? Бизон. Ще спрям да плантна, ама нямам Тива ще дойде тук, бе. Абе, така дали ще направя нещо? Ела тука, качим се на главата. Стой! What? Качи се на главата ми. Браво. Вече няма да мога. Стой, ти Окей, дир... няма Добре, да чуя. Рафа. Или аз стой? Ще спрям краката. Аха, ти малко ръшкаш. То май изобщо не ме видя и си плахнах. Сега ВП ли е ли? Не знам, кемпинах. Да, с АВП, ама не ходи. То какво има? О, МК. Ти как не си я мисля? Не, просто имам Пепе Бизон, аз съм добър. Окей, ти стой тук, аз е тук. Идва. Чувам. А, не. Тук е. До мене. И 3, 2, 1, да. Найс. АВП, взех му го. Добре, аз там си така. Няма скинче. Той аз нямам скинче, АВП ще си купа. И аз ще раля ще купа между другото. Е така, ако ми свършат патроните на емката да имам нещо след това на спама. Стой бе, това е последен рунд ли? Не. От хафовете последни са. Да, от първи хаф. Мале, това ми изкара на къла. Не, то на колко кръсове. Да бе, това е бил последния рунд на хаф. Аз се чуда защо викаш фулбай. Добре. И трябва да взема някакво скинче АВП. Защо имам толкова много скинчета и винаги героя ми държи оръжието, на което нямам? Това е скин, който буквално е към 5 цента и не се вижда, че е скин. Не знам, що си го купих. Аз ще скупвам тикет там to hell или for hell нещо. Да, и аз може би ще си го взема. Това е една USP, едно много яко скинче според мен. Да, само че сега съм беден, имам 1 цент. Найс, аз още слизах. Какво се взема? Пепе Бизон, че аз съм много добър с него. То някакси е ефтино и добро. Стой бе, нали си с Пепе Бизон, къде отиваш? По-бързо тук. Трябва да си го направя това по-тънко. Ако се чудите, що ми е така и се вижда леко мерника, защото съм с къстъм мерника. Много съм зле. И аз съм с къстъм мерник. А ти си това с него. Да, те върна, че... Къде ява така? Аз покрив. Не! Нищо. Трябва да ги обърнем. Купувам си снайперче. Този снайпер има. Добре, да, ще купа това. Малко бързо му свършат патроните, ама нищо. Така, ти отивай там. Защо нямаш да филските? Ти нямаш. Не трябва сега толкова. Малек къв як скин. Я стреля отгоре и това може да заобиколи и да дойде от тук. Да мине. Така не се ли издава много нещо. Да, ама сега ако той мине от тук, аз ще го пренаспама. Плантват. Не, един почти да го снем. Не, на едно е. Пак тая назиста. Не. Идва.
случва? Не, нищо, на едно беше. Мали те от Аз всяка... това А, той ми е взел Молскин! нищо, ако бях аз, т.е. миналия рун пробвах да се скрия там горе, тук и да го ножна. Само, че не съм сигурен. Сега ще видя дали имам място, за да се скрия и да го ножна. Аз съм снайпер, да Да. знаеш. Тук му имам място е така, като идва, Пазя и е отзад е така ще го тупна. Ще гледам Ей, там. нищо. Оу, и двамата са там. Мале, трябва да се О, стегна. един може. дет. Гледай скинче. А, ръката му. Видям ръстичката, да. Добре, това вече беше. Не. Пистолет Валец. трябваше, нищо. Чакай, не го ли хитнах? Това Не го. после ще го забавя на видеото, искам да го видя. Не бе, няма. Не го хитна. Аз го видях. Купувам си емка. Давай поне да сме равни, бе. Миналата игра как изравнихме от 5 или 6 на 12? Играхме на Компетитив. компетитив на кой мап беше? Не знам. Не, брат. Не, бе, брат. Добре, как не го хитвам? Добре, нищо. Поне се добре, GG. И това беше от днешния клип. Ако искате втора част, лайквайте, сабскрайбвайте се и коментирайте. Това беше от мен. Чао!